И това с торбата, заедно. Всичко, да, това е за вас. Благодаря. Здравейте! Извинявайте, мога ли да ви питам нещо? Дали искате да си вземете тази чантичка за 1 лев, а тези пари ще отидат за благотворителност? Не ми трябва такава чантичка. Не ви трябва. Добре, всичко добро пожелавам. Здравейте! Искате ли да купите тази чантичка само Да. за 1 лев? Добре. Тези пари ще отидат за Дай да благотворителност. видим с това. Чакай, аз ще да се чекай, я не знам. Само чантичка продавам. Те по 1 лев. Дай. Ето. Благодаря много. Ай. Искам да ви кажа, че тази чанта всъщност не е празна. Да. Искам сега да ви покажа какво има вътре. Вътре имате изворна вода Бачково. Да. Също така имате коледна чаша, да си пиете кафенце. Имате и килограм кашкавал, Да. килограм сиренце. Ето. Олио. Също така имате вафлички, кафе, захар Благодаря. и подобни неща. И това с торбата, заедно. Всичко, да, това е за вас. И все така да се усмихнете. Благодаря. Няма за какво. Добре, добре. И ви всичко добро, довиждане. Чакай, чакай. Да, благодаря. Няма за какво, довиждане.